Георги Наджаков е роден в Дупница на 7 януари 1897 година. На 16 остава сирак. През 1915 година постъпва в Софийски университет Свети Климент Охридски. Мобилизиран е след първия семестър, а след войната завършва през 1920 година и става асистент през 1921 година. Между 1925 година и 1926 година специализира в Париж при Пол Ланжвен и Малия Склодовска-Кюри в Институт Радиум. Той изследва фотопроводимост на сяра, шелак и парафин и публикува резултатите в годишниците на университета за учебните години 1925 година, 1927 година. През 1937 година, като ръководител на катедра опитна физика, той наблюдава ново устойчиво състояние при едновременни поле и светлина върху диелектрици. В тъмнина поляризацията се запазва, а при осветяване се разрушава с деполяризационен ток. Фотоелектрети е неговото название и това е първото признато българско откритие в физиката на твърдото тяло. Войната прекъсва работата, но в края на 40-те той възобновява изследванията. През 1955 година две независими статии в САЩ признават приоритета му. През 1957 година Институтът за изобретения и рационализации продава патента на Британско кралско патентно дружество за 10 000 паунда. Паралелно с научната работа той изгражда институции. През 1946 година основава Физическия институт към Българската академия на науките, а през 1966 година председателства Общата конференция на Международната агенция за атомна енергия в Виена. Той допринася и за ефекта на Джаков-Андрейчин, лазерни технологии и чисти силициеви кристали. Той умира в София на 24 февруари 1981 година. През 2014 година Европейското физическо дружество обявява неговия кабинет за исторически обект. Институтът по физика на твърдото тяло към БАН носи името на Георги Наджаков.